Сега на вашето внимание Иван Миленков при Народно читалище Васил Левски 1932, село Новоселяне, община Бобов дол. А след това да се готвят горна гръщица. На всички гости, на всички новоселци, така събрали сме се да отпразнува една много светла дата, дано и за в бъдеще не забравиме този велик и горд човек. Първата песен искам да бъде поздрав за всички вас. Те, Войко Мари, убава девойко, сипни ми винце да пия девойко. Напия девойко. Бално, но да си кажи ме, девойко, чие бално по мночко. Yeah.